FB, на тунела е, брат, дето ръшкат за мит. Кой го фали то смога? What? What? 6, 7. Don't use cheese. Май, да, това е мать. Ники? Да. Имаш един. Дахме им набир. Айде, хоч. Ей, удари! Давай, ей. С кошмара на Ева. Ау, в бат си иде, па да не отим бе да ходим. Аз напълно съм забрал смолка, Ева. Мисля, че е така. Стейрс. Возьмите пачку. Братле, играеш ми с махти. Да, аз няма бягам през това късмет. What the fuck? Ти си най-добрия. Да. Можеш ли да повярваш? Уникални флашки. Уникално! Сега. Найс. Абе, Петро ли ще севаш, ли? Защото другия беше на сторич, сигурно ще гледа. Ще го пробваш, окей. Има още едно АВП, да знаеш. Винаги имаш молотов, така че мога да играя с нея за време. И другото АВП беше аутсайд, да знаеш. Освен ако това не е било то, ама не знам. Заради това така просто, да знаеш. Nice. Work. Mid. It's so ridiculous. Ба те ти идват като някакъв покемон, да. Guys, maybe go 1B. Нахуя, долбоёб. Sorry, bro! Окей, Уния път! Човек, бомба. What the fuck? Уе, бати, каква там мотовка е, човек? Кога? Ще гледат към нашия, има още един стал. Нашия, какво прави, бе? Какво правиш, бе? Умрял в Амаз, брат, и си бъркал газа, наречен Пърпъл. Много ма дразни, когато Ник играе по-добре от мен. Не се радвам за него, ма дразни. Майко Убих за двама с му. Еми, това беше. What the fuck, Той ще кикне куп. Какво? What the fuck? Къде се тягва? Къде се тягва, брат? Да, това. I'm the highest in the room. На, брат. Не знам дали харесваш код поинтове. Чета. Си бет. Найс.
Какво да правим, бе? Ей, в него. Оценя. Какво? Ники, тебе трябва да включим в един... Плюс той ска би цялото ючерите за един. Брат, бе, аз съм гад, защото имам бати и не съм гледай. О, мина през вратата. Да не му вика, бро, мина през вратата. Това, брат, минава през тези и някой багер, Ники е малко хоризонтално затруднен. Ники е малко хоризонтално затруднен, вика. Чорт, Ники! Чорт, Ники! Той му твърква! Арашим. С Зевс ли арашна? What a fucking flick, брат, на уния. А той явно ги изследва малко. О мага, спермих се в гащите ми жестоко. Зусни го, Ники. Сигурен. Yes! Браво, Ники! Maybe under. I think one under palace. Incendiary out. Throwing fire. Grenade out. Брат, Ники, това ти удари главата, брат. I like kids, брат. Чули ми се казва? Sorry. Майко! Си ги получи. Майко! На, мин, брат, Крипс! Гледам над нас. Абе, няма тук, мога да видиш представа тук за теб и села, лака се върху мен. На малко е! Така. Мамо. Сядь! Сам! Бати за логическата градина. Man, what the fuck was this round? Какво става? Grenade out. Тупи по-рад. Твърде ми е смешно! Какво? Браво. Да не са само, бе? Да дойде от лонг или кампина, бе? Буквално е лонг. О, това са плени. Лонг ли? Иде. Зареди. Йо, Валя. Даже не казва в О, един апс. Те си вероятно всички са там, що аз чух. Не мога. Браво. Опа, виждам ги. Браво. Мисля, че другия вече не е тук. Той Иван ги оправя, аз докато успея да ги видя. Другия сайт. Просто може ли си, брат? Какво да правим? Ще дойдат на TV, аз ги кемпа с Зев спокойно. За да ги кемпи с кемпи ги си нещо по-добро, защото ги взете one kill. Идва от... да бе. Идва един от нас спаун. Чак, тихо.
Идва! Тримата гледаме на едно. Имате ли зевс? Има ли някой зевс? Има ли някой зевс? Нямам. Не. Има стреляте ме, брат. Просто не мърдай, Валю, не мърдай, това е перфектно. Това не може да избяга. Просто да отразим, брат. Айде! Трова моли, брат, трова моли. Трол моли, брат, трол моли. Go get out. It's simple, bro. Just Идва. Зоната уби. Зона уби някой, аре да убие някой, бе. Да, беше ма гледа, ти добре ли си? Нема, сега пея на малко. Да! Hey, purple! You like eating bullets for breakfast? Yes, yeah. Yo, so what's the I tactic? like it. What we do? Oh. Guys, can you let me go, please? Нигът няма очи. Рейпна? Да, моля, ръчни. Нека да отидем да ги рейпна, Маршал. Опа, не исках. О, как кросфираме върху това? Бати, знаеш какво прави? Yes. Той споделя екран и викаш отвора една, отваря 10. Не, четвърта, чай. Само 5 ще отворя, само 5 ще отворя. Едва и видях червеното. Мако! Брат, нещо ми излезе на работа. Рио, брат. Няма да Он, получиш само- боли сол. Не, той да умре. Тука. Добре, ще ли го направи? Йо, сори, тим кил, един на минко. Да не ми го каза, да не ми се извини на voice chat. Не, аз тебе ли те убих, чай малко, аз не мисля, че някой друг. Мене уби! Ти ми го върна. Let's go. Някой виждаш ли? Ник. Пенис! Пропуснах. Не знам как, брат. Holy shit, бе, брат. Не могат. Набеса. Да, три класа на Да, стреляй по Иван. Просто не бе страна. какво става. Ой, също по монитора за малко. Той е брат! О, те са опадиха, бе. Ако е, имаме просто нещо тук. Да, бе, Чакай, shit. За... Без запас. Никой не гледа дали ще дойдат от да, by the way, ева. Сега никой не гледа бомба. Какво прави стримера, бе? Рачно вещество. Никой му прави джампфут. Браво, Мун.
Смоле. Смут. Скин ексченджера. Послушай, бе, брат. Всички сме търсили XXX. Не съм, аз не съм. Какво? Не използвам този сайт. Ма аз ти говоря за рапъра. Само не говоря за раптора. Говоря ти за рейпъра. Разпиратора. Найс, 4 кила пак сега. Пикар. Don't go. It's pointless. We're gonna die. Just rotate. Няма смисъл. Vurun ama vurun. Fire guys fire. Паде, ба. Си идиот или играем, бе. Why are you hiding? О, да! Ще му хедшотни с Дигъл. Повярвай. What the fuck? Nice. Я става случай за мен, няма да лъжа. Бати и свол пик, идиот. Evo be. Как е ги в кейв, обясни ми? Искам обяснение как е педерас в кейв. И как... Браво, много си добър. Какво? What the fuck? I killed him, bro, I killed him. You suck my cock. Не, fuck. Теба свинята. Не. Say. Форобокс. Направих 4 кила, защото 4 идиота ме пикнаха през Windows. Ляво. Да, знам. What? Като говоря не приказвам. Брат. Ок. Ти взет тука, брат. Един върху друг взев тука. Бачка перфектно. Честно така дали се вижда. Я, гледай нататък. Вижда се взе. Не, ние смолка. Не бе! Много си след. Да. Иван, това си ли беше? Йоп. Ай. Już granate. На малко. Браво, има един паус. Може да слезем по стълбите. Долу. Какво направил, бе? Throw the flashback. Ще ги вършиш, Виники. Малкият гремлин на чорт, брат. Малкият гремлин на чорт. Вие ги вършиш, ви бешкермек. Уоу. Кой взе? Къде? Аха. Къде? Аха.
Middle, one grenade, bro. Under. Middle, bro, middle. It's very low. Under. Oh, nice, wait. Чому Зевс? А, това е твоя, бе. Пак е много играл, бе. Пак е много играл, мистер Никис. What the hell? Кое? Зевса? Шорт, други. Той ти беше с бомба. Иване, холда бомба 20 секунди. Да. Къде, чек. Пълна ще пиша право. Че аз просто ще... Издаде се. Понтва. Ръчката. Не, какво прави това? Той си мисли, че се надър. Yo, GG guys, thanks for game. Ето е! Найс Ники. Ти не знаеш какъв леко трябваше му набие. Разбираш, че ще поработи, това е добра тактика, Валя. Майко, щях тя се убити, да не мога да казвам за това. Убиха се, Какво прави? Той вече ме гледа, ще сада. Има ти калаш и гледа ти калаш и бъде, да има ти калаш. Ей, Иване, ти какво да направя? Да си чекна корнер. Ауая! Що има чучу? Майко, Лович. Как Silent дропнах? Бейби. Майко. Давай, Валя, отбеш. Рафтаме, навчето. Брат! Ама пека ме видя! That is not a... Той керия, брат. Има по това. Има още един. О, няма БП. Това не го знаех даже, че мога да го играеш. Оранжи ли, видя ли? Оранжи. То го пикнаха в синхрон, бе! Ма ти видя ли оранжи, какво направи? Да. Не го, Значи как се спардях. О, файле, Ники хумора, да. I'm dying anyway. Мемория. Иване, фърли оръжието и го пикни с пистолет. И той ста. Банана моля ти дойде. Банана. Няма. Ще долахме тежки двамата. Виж, абе, Пет как е застанал. Виж си, Ваня, абе, Пет как е застанал и го чака.
Имаме бомба, бе, имаме бомба на колектор, бе. Find купчай. Нещо ми обърна, буквално ми поками на екран. Един на Б май ще дойде от Thunder. Не съм сигурен. What the fuck? Те просто смокна Thunder по нова идвам, сериозно. На едно. Майко, трипъл е било! О, майко. Което са планва да планва? Ами си наплънтваш. Пазима, планфон. Телепортирвам за помощ, какво лаги ме? Аз се телепортирвах, бе, брат. О май гад. Не, има хакове. Браво, е. We're still gonna lose this, by the way. Go. Какво прави? Да ни го тика. Защо ме? Спре контрол. Даже изкарах клонтапа. Брат! Ляко ми тем конфликт. What? No, let me clip that. Some people don't know. Oh. 6 What? Сигма. Пак пускам играта, аз са тегли, играе по-добре като са тегли. Ники браво, Ники. Помогни му, Ники, давай, помогни му. Сайт? Оле, Ники, ще репортна. Ники, си трябва, Ники. Come on, pussycat. Push him, he's reloading. Първата на играта, какво се прави? Бомбата. Добре.
Добре. И ми говори, че не мога да играе, аз си гледам. Ники. Твоя нанасет я бро. Да. Бе, време очаква. Дани, колко е да има Ники? Това ли го премърско? Хлебарка, че има 36 брат. Блейч. О, да Добре да не беше кет. Скочи! Той се... Не! Той се чу, не аз! Важно. Was this shit valid?